За първи път попаднах в затвора на 23 години. С упорство и вироглавчина успях да постигна мечтата си. Започнах работа като инспектор социална дейност и възпитателна работа, а когато ме питаха какво работя, шеговито отговарях. Лелка на пораснали непослушни момчета съм. За почти всички работещи в тази система бях крайно абсурдна, защото вярвах, че промяна може да настъпи и сред утайките на обществото, както ги наричаха всички. Неведнъж се случваше затворници да ми заявяват, че не ми е мястото там и няма да оцеля, защото безконите имат различни от моите ценности. Изобщо не разбирах какво ми говорят тези хора. Се повтарях усмихнато. За страховки за три места не се продава. Болница, затвора и гробището. Започнаха да не ме харесват. Или по-скоро буйният ми нрав и огъня, който носех, започна да дразни. И така се случих неудобно. И до днес в ушите ми кънтят хилядите отправяни предупреждения. Тук трябва да бъдеш смирена или системата ще те смачка. Тя не обича изправени глави. Протни се вече. Края на 2020 година се разделих с бащата на децата ми, а началото на 2021 година се наложи да се върна на работа предвид невъзможността да изплащам кредитното си задължение чрез обезщетението за майчинство, което получавах през втората година. Животът продължаваше, аз получих безкомпромисните отговорности и задължения на родител, сама жена и майка. След връщането си на работа продължавах да изпълнявам ролята си на социален работник, като тогава за първи път срещнах и повода за сценария си. Неговата роля бе на един обикновен престъпник. Момче на лесните жени, твърдите наркотици и връзките основани на много пари. При усилена работа за период около година с него започна да личи позитивната промяна, която околните не отричаха. От края наркоман с личностното разстройство и нееднократни суицидни опити, бе постигнал баланс, който възпираше деструктивните му прояви. Почти ежедневните разговори с него бяха дали резултат и той започна да изплува от дъното. Това бе мнението на всички, познавали го преди това. А в последствие разбрах и същинската причина за това. Беше се влюбил. И точно в мен. Искам да дишам на глутки големи, да пием живота като стари бухеми, да бичим айляк и да нямаме схеми, да губим пари и да няма проблеми. Ти не дай да ми даш наклон на къде трябва да си го оставя. Последваха редица разговори, в които основен елемент бяха заплахите, манипулациите и опитите за принуда да отвърна на чувствата. За мен липсваше всякакъв шанс за взаимоотношения с него. И той знаеше добре това. Началника с никакво чувство за срам. Как ти е калника, аз съм ебалника, сваляй сегащите сам. Знам ви, виждам ви хубаво, там за бюрото ръбаво. Гарва на грачи зловещо, бесилото дяконе за тях е кръгово. В един майски ден ми съобщи, че протекциите му се простират до възможността да прекъснат наказанието. Съществува редица причини това да не може да се случи без реални връзки и корупционни практики. Така са научени на терминала. Навън ще бачка бащата, майката ще ги опази в квартала. Каже да не би, да не ми личи, че ми е писнало и за мене няма бонтон. Но времето лети като самолет, пълен с българи за ягоди от Лондон. И ще броите до 9 и ще лягате, 7-8 ритъм ще бягате. Не лукуми, а колани ще разтягате, гърлото дълбоко и с голямото налягане. Плачат и старците, внуците, силни са курвите и евнусите. С очите си виждам букуците, ето думи, щом не чувате звуците. Тр-та-та-та, не пушка, човека да убива. Да-да-да, от джоба ми скуба и гали с куприва. И ха-ха.
сме заедно в ъгъла. Но ще узнаете колко кратък е пътя от рая до пъкала. Няма преди, така остави. Мускулите са забатали. Дай им пари, само мили очи. Розички, лайкове, гифтери. Ще дойде време и ще скърцате. Сполко бърши се, сега са само овце. Но хладен да ми падне, дали ще има плавне. Питаш се и вдигаш ръце. Като на каданска с ренесанс. Давам утра, бивш данс. Last chance, last dance. Нещо като 9-3-та парк де Пренс. Тир-та-та-та. Не пушка, човека те убива. Да, да, да. От джоба ми скуба и гали с куприва. И ха-ха-ха. Усмивката ми е толкова горчива. И па-па-па. Знам ли, може па да ми отива. Тр-та-та-та. Не пушка, човека те убива. Да, да, да. От джоба ми скуба и гали с куприва. И ха-ха-ха. Усмивката ми е толкова горчива. И па-па-па. Знам ли, може па да ми отива. По-късно същата вечер потърси контакт с мен, като започна да заплашва, че ще направи нещо немислимо, ако не получи отговор от мен. Имал нужда от мен, искал да ме види. Още за трешетките бе установено, че комуникацията с мен коригираше поведението ми. След часове размисли, отворих на съобщението му, което се оказа и причина за уволнението. Почти половин година след уволнението си все още не разполага с обвинителните материали, станали повод за личния акт, в който се озовах. Очакваше се да давам обяснения, сведения и признания, а дори нямах идея в какво точно съм обвинена и какви са доказателствата за това. След разпореждане от съда, адвокатът ми получи част от преписката, използвана за моето уволнение. Останах безмолвна. Оказа се, че въображението ми не е побирало всички факти, които присъстваха в обвиненията на администрацията на затвора град София. Тогава разбрах, че съм получавала пари от въпросния си любовник, осъществявали сме сексуални контакти по време на работа, ходили сме на море, като включително ме посещавал дома му. А аз съм в лично отношение с майка му, която дори не познавам. Шокът растеше с всяка прочетена буква. Осъзнах, че материалите, които бяха представени в съда, бяха абсолютно неистински, създадени с единствената цел да бъда уволнена. Всички доказателства, с които разполагаха, бяха основани на негови самопризнания. А аз знаех как са получени тези признания и на каква цена. Визуализирах прекалено често способите и начините, чрез които служителите си набавиха нужната им информация, така че да удовлетворява онова, което искаха да постигнат. I'm
Обидата, която таях в себе си, премина в опустошителен гняв, който исках да излея върху всички участващи в тази абсурдност. Гневът доби очертания извън рацето, приемащ формата на тиха, дълбаеща болка и устрем към възмездие и разчистване на сметки. Съзнанието си започва да рисувам хилядите неслучили се разговори с висшестоящи, които изкрещяват цялата насъбрана погнуса, а после мислено приключвах жизнения им път. Превърнах в самоцел унищожението на много хора. Всяка свободна наносекунда продължавам да посвещавам на идеята да ги видя смиляни, унижени, бити на ръба и отвъд него. Започнах да имам вид на психично нездрав човек, който храни фиксацията си за разплак, сякаш е невръстно бебе. По-силно от мен и чудовище. И чудовищно. Аз ли съм всичко, което чувствам в тези ужасни картини на съзнанието си, които имат наченки на реализации и наяве? От края на емпат се превърнах в психопат. В главата ми настъпи гробна тишина. Аз ли съм? Thank you.